Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Радвам се, че сте попаднали на него и че сте избрали да гледате моето съдържание. Както сте разбрали от заглавието на това видео, ще ви разкажа стъпка по стъпка за моята организация и моя план за отпразнуването на 30-я ми рожден ден. Но преди това искам да направя един анонс. Ако имаш рожден ден или някакъв друг празник, семейно събитие, твой близък иска да отпразнува някакъв празник, изненада за някой приятел, без значение от повода, може да се довериш на Casey Events Decorator. Те сбъдват мечти. Могат да реализират всякакви представи и идеи за украси, така че смело действай и не се колебай. Така, време е да ви разкажа стъпка по стъпка как се случи всичко покрай моя рожден ден, отпразнуването му и така нататък. Ако смяташ, че това видео ще ти бъде интересно, продължавай да гледаш. Също така не пропускай да се абонираш и за канала ми. Стъпка 1 от моя план за отпразнуване на рождения ми ден беше, разбира се, да избера и да резервирам мястото, където да се случи цялото събитие. Бях си набелязал 3 места, но колебанията ми се изчерпаха доста бързо, тъй като приятели ми посъветваха да избера мястото, на което всъщност беше и моят рожден ден, а именно комплекс Чифлишки хан. Избрах мястото поради няколко причини. Първо, че е извън града и е на много спокойно място, буквално в гората, и освен заведението няма нищо друго. Това ме спечели на първо място. Макар че съм посещавал заведението и друг път, но съм го посещавал през по-ранните часове на деня и не съм оставал с кой знае какви вау впечатления. Другото, с което ме спечели, е това, че имаха оркестър, жива музика, и другото, което е, че имаха определено работно време или по-скоро час за затваряне, докато на предните 2 места, на които се спрях, първо, че нямат оркестър, нямат диджей, трябваше аз да се организирам. На едното заведение е между блокови пространства и ми казаха, че музиката може максимум до 11 часа, което означава, че партито приключва и трябва да планувам в някой нощен клуб, лятно време. Аз съм роден на 19 август, в разгара на лятото, както се казва. Не ми се забиваше в някоя дискотека и да празнувам там рождения си ден. Исках някъде на открито, просторно. Първоначалната ми идея беше да резервирам някаква вила на морето или Балкана, да сме си само ние, с басейн, да стане едно готино парти през деня, вечерта, общо взето така да е един запомнящ се рожден ден. Но после размислих, тъй като не исках никой да бъде ангажиран с нищо, защото знаете, че когато сме на вила, трябва едни да правят барбекю, едни да правят салати, да сервират напитки и така нататък. Не исках абсолютно никой да бъде ангажиран с нищо. И затова може би се спрях и на това място, защото беше в гората, както казах. Не бяхме само ние в заведението, имаше още доста хора, но въпреки това дава усещането, че си изолиран и че я няма градската среда около теб. Свързах се с Чифлишки хан по Viber, тъй като писах съобщения в Instagram, писах имейли, никой не ми отговаряше. Това все още в България е доста голям минус и доста трудна комуникация. Свързах се по Viber с тях, уточних бройката, попитах да ми дадат някакви предложения за менюта и така нататък. Те ми изпратиха снимки на менюто и ме помолиха аз да си създам меню, аз да си направя всичко. Направих си менюто и съответно им го изпратих, като менюто беше съвсем класическо, стандартно, отговарящо и на обстановката. Имаше гръцка салата. Основното беше мешена скара, като включваше пилешка, свинска пържола, кюфтета и кебабчета, зеленчуци на барбекю, 2 вида картофи, мисля, че едните бяха соте, другите бяха обикновени пържени, мезета, ядки и, разбира се, алкохол. Всеки беше на свободна консумация, всеки си поръчваше каквото иска да пие. Общо бяхме 35 човека. Персонала беше любезен, управителя беше също много любезен, много лесна комуникация имахме с него. Всичко беше наред, общо взето за всичко, каквото ги бях помолил. Всякакви въпроси, каквито им бях задал, отговориха ми на абсолютно всичко, нямах абсолютно никакви проблеми с това. Трябваше да платя капър една седмица преди самия ивент
Дадоха ми и разписка, на която се подписахме аз и той, че съм платил, за да няма някакъв проблем. Мисля, че по отношение на запазването и организирането на меню и така нататък беше това с ресторанта. Втора стъпка от организацията беше да избера украса и в какъв стил да бъде тя. Имах доста колебания. Бях се насочил към сафари. Първоначално исках да има много зелено, много жълто, много оранжево, кафяво, всичко свързано с сафарито, но да са в много пастелни цветове, да има много палми, животни и така нататък. Но се отказах от тази идея, защото ми се стори прекалено детски стил и реших да заложа на така модерния, ако мога да се изразя, бохо стайл. Относно декора за снимки, се доверих на Casey Events Decorator. Те пусна клипчета и снимки на екрана, за да видите те какво създадоха. Просто всичко беше перфектно. Декора беше доста голям. Имаше място за снимки, имаше масички и за тортата, балони, цифри, светещи, абсолютно всичко. Просто беше перфектно. Относно декорирането на масата за гостите, се погрижих лично аз. Поръчах си абсолютно всичко от Shein. Подложките за чини, кърпите, с които да се бършат гостите, свещи, сухите растения, цветя, които бяха по средата на масите. Също така бях поръчал едни шалтенца, които се слагат по средата на масата. Всичко беше от Shein. В момента точно не мога да се сетя крайната сума, която бях платил за неща. Нещо ми се върти около 250-300 паунда, но ще направя скриншот и ще го споделя към екрана. Стъпка 3 е, разбира се, най-сладката част от всеки празник, а именно тортата. С тортата имах доста премеждия, тъй като ми бяха препоръчали една жена, която прави уникални торти, освен на външен вид и на вкус. Разбира се, веднага се свързах с нея, защото доста хора ми я препоръчаха. Веднага се свързах с нея, уточнихме дизайна, казах и какво искам, как искам да изглежда, вкусове и така нататък. Всичко беше окей. Разбрахме се за дата, в която вече да уточним крайната бройка и цената, но горе-долу месец преди рождения ми ден. Тя се свърза с мен да ми каже, че е претърпяла някакъв инцидент и няма да може да направи тортата, за което много се извинява. И започна едно търсене и лутане на други хора, които биха направили тортата. Не обичам да стрелям на сляпо, винаги искам човекът да ми е препоръчан, поне 2 човека, 3 да са пробвали нещата от него. И за съжаление не намерих такъв човек с повече препоръки, но ми препоръчаха една нова сладкарница в града. Ще направя скриншот и ще го споделя към екрана, за да видите името на сладкарницата и тези от вас, които са от Русе, да се доверяват на 100%, защото си заслужава абсолютно напълно. Веднага се свързах с сладкарницата, започнахме да уточняваме дизайн, вкусове, бройки и така нататък. До последно, признавам си, до мига, в който не отидох да взема тортата, аз бях под стрес, ако мога така да го кажа. Може би прозвучава малко силно изказване, но аз съм педантичен човек. Обичам всичко да ми е изпипано до последния детайл. Обичам всичко да е на мястото, където аз съм си го представил, че ще бъде, то да е точно там. Ако не е там, за мен не е перфектно, така няма значение. Затова може би бях и така малко под стрес. До момента, в който не отидох да взема тортата, в момента, в който я видях, буквално ми падна камък от сърцето и си казах, това е смисъл, купона почва. Тортата изглеждаше точно така, както аз я представях, точно така, както я бях изпратил и на снимката. За вкуса беше феноменален. Вкусът беше просто феноменален. Имаше страшно много крем, блатовете бяха страшно меки, просто всичко беше перфектно. Цената, която заплатих за тортата, беше 270 лева за 40 броя парчета. Това е по отношение на тортата. Следващата стъпка от организацията на моя рожден ден
беше да направя поканите и да ги изпратя на гостите. Първоначалният ми списък за гости беше 42 човека, но имаше доста от Англия, които нямаше как да се приберат. Все пак август месец е най-скъпия сезон за пътуване, не се сърдя на абсолютно никой, няма и за какво. Разбира се, всеки си преценя дали има възможност да дойде или не. От 42 списъка се намали до 35. Разбира се, изготвих покани за абсолютно всички и ги изпратих. Изпратих ги по социалните мрежи, защото не исках да рискувам да ги изпращам по почтата, не бях сигурен дали изобщо ще стигнат на време. Ще скрина към екрана как изглеждаха поканите. Доверих се на сайт Canva, там ги създадох. И след това изготвих менютата, също ще ги скрина към екрана да видите как изглеждат. Бяха във формат А5, вкъщи на принтера си ги принтирах и бях сложени на масата пред всеки гост. Стъпка 5, разбира се, идва ред да избера с какви дрехи да бъда на рождения си ден. Първо бях заложил на бежево и кафяво, разбира се, да съм в тон с украсата и така нататък. После реших, че няма да бъда в бежево и кафяво, тъй като прекалено ще се слея с целия декор и ще стана като част от декора, няма да изпъквам по никакъв начин. И реших да заложа на Sage Green и бяло, като си купих ленено-памучна Sage Green риза, бели къси дънки и между другото с обувките имах доста големи премеждия, тъй като поръчах няколко вида. Първо исках да са коренно различен цвят от целия стайлинг и реших да заложа на кафеникаво-оранжев цвят, еспадрили. Поръчах ги и пристигнаха напълно оранжеви, но супер електриково-оранжево. Стоеше ужасно, просто си стоеше наистина ужасно. След което реших, че ще бъда просто с кафеви обувки, тъй като не можех да намеря никъде този цвят, който търсех. Sage Green реших, че ще стане прекалено матчинг и заложих на кафяво. Но в последния момент, буквално в последния момент, 2 дни преди да тръгна за България, ми излезна в сайт Asos, че имат сел на мокасините. Влезнах и между другото супер голям късмет, защото мокасините, с които бях на рождения си ден, бяха 11 номер и половина в сиво-зеленикав цвят. Поръчах ги, бяха намалени между другото от 49 на 11,50 пауна, нещо е такова. В смисъл супер голям късмет, супер изгодна оферта. Обувките просто ми заспаха и се оказа, че са и от естествен велур, което така допринесе още повече за усещането, че съм попаднал на голяма находка. Ще скрина към екрана снимка на това как беше завършения ми стайлинг. И разбира се, последната стъпка е самия ден, самия рожден ден. Уговорката с управителя на ресторанта беше да отидем малко по-рано, за да може да се направи украсата, аз да подредя масите и вече да очаквам своите гости. Началото беше обявено за 7 часа, разбира се, в 7 часа започнаха да пристигат част от гостите, по-късно останалата част. И така, докато не започна вече големия купон, прекарахме си супер весело. Беше адски забавно, или поне за мен беше така. Ще скрина клипчета, които имам от вечерта и се надявам с тях да допринеса за усещането, което съм изпитал и аз. Дигай газ за това, че сме живи, че сме тук. Дигай газ, дигай газ,
желай си сега, времето да позволи да посрещнем с любов нашите рождени дни, да посрещнем с любов нашите рождени дни. Среща се, да, ако съм грешен био, искам се пониси. Специално за юбиляра. Палят вестен цигари, гася като ферари и пак ще да ми мине. Приятели, това беше всичко. Надявам се да не съм пропуснал нещо и да съм ви казал всичко свързано с организацията за моят рожден ден. Ако имате някакви въпроси, свързани с декора, свързани с нещата, които бях поръчал от Shein или без значение с какво, сте на разположение да ги задавате в коментарите. А преди да приключа, все пак да напомня, ако не сте се абонирали за канала ми, че може да го направите сега, като натиснете иконката абониране, камбанката, за да получавате известия и да харесате видеото, защото това ще помогне на алгоритъма и каналът да се развива. Благодаря ви, чао и до следващото видео!